Най-доброто нещо от кросфита. Място за почивка. Заедно. Много забавно. Тежко, но много забавно. Местност в Рила, има спортна база, малко соц, но много добра. Забава, яко преживяване, готини хора на невероятно място, чист въздух. Много приятно. За съжаление сме само за една седмица. Защото тук е много добре се разпуска психически, защото не мисли за работа, не мисли за глупости. Поне на мен никой не ми е звънил от работа и не ме тормози, така че само физически се натваряш. Което е окей. Белмекен е много хубаво място. Изключително добра база, с много хубав въздух и добри условия за трениране и подготовка. Белмекен е едно приятно място за хора, на които им се спортува и искат да се откъснат малко от света. Белмекен е спокойно, хубаво местенце, където хората само могат да тренират на спокойствие. Има много зали, готино е, много яко. Белмекен е есенцията на кросфита. Белмекен е... Тук вече сериозно. Белмекен е страхотно място. Втора година и се чувствам идеално. Дори за 3 дни е едно от малкото хубави неща, дето се случват. Супер. Мисъл... Топ. За мен е най-доброто. О, Белмекен е рая. Белмекен е мястото. Всичко е хубаво на Белмекен. Белмекен е невероятно готино. Мисля. Белмекен е рай. Рай. Като слушах вчера как всеки разказва за първата си тренировка, наистина ми стана странно, но нищо не помня. Аз не си я спомням. И не е най-гадната, която мога да се учиш, но като за първа тренировка винаги е гадно, така че... Лоу-клановете бяха голяма мъка, но да, измъчиха някакси. Спомням, че ти колко ме питахте след като тренировката добре ли съм, че устата ми бяха побеляла, съм дишал едва. Първата тренировка беше интересна. 5 км свински търс. За мен много тежка тогава. Спомням се, че имах много клякания. Имаше бокс джъмп, на които не успях да преодолея и 2 диска. Мислих, че ще се припъна и ще се прибия. И още на загрявката вече бях готова да си ходя. Си държах някъде около 8 минути и просто повече не можех да ходя след това. Фран много ме изплаши. Ужас. И мисля, че щех да умра. Беше пълен абсурд и беше катастрофа. Беше някакъв кошмар.
Мързина. Ами, повече сила. Сила. И да не ми е гадно накрая. Първо 95 кг. След това поне 10 набирани искам да правя чисти. И горе-долу съм на средата в момента. Ще стане. Добра визия. Никога не съм го крил, колкото и да ми се подиграят някои хора за това. Като цяло, гледам да съм в добро здраве, физическа форма и такива неща. Да се чувствам добре пък. Някакви цели конкретни. Да си правиш кеф. Да оформя тялото си, но не на максимална степен, както са жените кросфитерки, участвайки в CrossFit Games. И да се поддържам в добра форма. Това е важното. Целта ми е да се поддържам в добра физическа форма и да се чувствам добре. По-скоро да се поддържам в форма, да ми е по-стегнато тялото, да имам някакъв тонус, някакви резултати гоня, но не съм максималист, определено. Да не си изплювам дробовете, като хода на планина и да мога да си дигна собственото тяло в определени ситуации. И да поддържам някаква форма. Да се чувствам добре. Да се чувствам добре и да съм доволен от това, което правя. Стана по-добър, по-силен, по-бърз, по-издръжлив. Всяко едно нещо. Аз лично да отслабна и да стана по-издръжлив. Аз 46 бицепс, 200 кг мъртва тяга. И 100 снач, най-важното. Да, аз съвсем сериозно говоря, нали? Да. Първо място поне един път, така, поне на една тренировка. Е важно поне така един път да си първи. И това е достатъчно и се махам, приключвам. Така че ако ти не идваш един път, да ми се обадиш, да знам да идвам и да се приключи с кросфита. Високо интензивно, постоянно изменящи се натоварвания, функционални, свързани с ежедневния живот. Да, както казва Батрич, да носиш разни неща насам натам, да тичаш с тях и някакви такива неща. Преместване на тежки обекти наляво надясно, не само. За мен е тръпка. Преди, по време и след. Ежедневие, начин на живот и високоинтензивни функционални движения, различни условия с тежести. Заедно. Кросфита за мен е втората най-времеемка част от живота, може след работата. Кросфит е много интересно занимание, което да знам, закалява. Не знам. Трябва да питаш колко. Това е сложен въпрос. Някакви хора са ме питали, като им кажа, че ходя да тренирам кросфит, ме питат какво е това. И почвам да обяснявам 6 месеца от различни упражнения, тренировки, тичане, щанги, гимнастика и такива неща. Не мисля, че обяснявам много добре. И не мисля, че те ме разбират. То е точно. Нямам си никаква представа. За първи път като дойдох, мислех, че е зумба, ама то е нещо като стрелбата с лък, само че нямаш лък. Общо взето. Аз го наричам физзарядка. Или за мен, аз така го обяснявам. Едно време в училище, дето сме правили най-различни упражнения, това е кросфит. Ама и щанги. Адреналин, емоции. Clock is the god. И I'm gonna die is probably the main thing. Какво ти искаш да бъде?
кросфит. Какво е кросфит? Не знам, за мен е място, където имам някакви приятели и е забавно и в същото време се натоварваме, спортуваме. И е начин на живот, както казват някакви такива изтъркани. Факт. Какво се казва? Сорсове. Кросфит е много неща. Отчасти това е начин да тренираш, отчасти е начин да се забавляваш, отчасти е да се събираш с приятели. Това е начин, т.е. това е как аз го възприемам. Кросфит за всеки е различно. За мен е нови приятели, интересни тренировки и хубаво чувство след тренировка. Предизвикателство, приятелите са кросфита за мен, тренировките, всичко, цялото изживяване е кросфита за мен. Умората, това да ти стане лошо, това да завършиш да се чувстваш доволен от себе си, това да подобриш рекорд, това да провалиш тренировка, цялото изживяване е кросфит. Съвсем скоро обяснявах на един приятел, защото той обича да тича и каза, че на него му харесва да е сам със себе си и да си поставя цели, да покорява някакви цели. Нали? И аз това се опитах да му обясня, че в кросфита, освен че имаш собствени цели, имаш и отборен дух и отборни цели. И това да виждаш как другите се справят също е мотивиращ фактор. И много ми харесва общността, много ми харесват хората, защото той има естествен подбор. В смисъл, в залата остават само хора, които наистина искат да се занимават с това и които са готини, с отворен дух. И това ми харесва. Много, мисля, че е добре. Мисля, че затова повечето хора издържат, точно защото е отбор. Аз считам, че това е най-хубавата част от кросфита като цяло и на мен много ми харесва. Мисля, че принципно е някакво сектанство. При нас се получава някакво готино приятелство и чувство на общност. Всеки да се чувства добре в тая група, независимо от резултатите. Нашата е готина. Мисъл, кефи ме да си седи така по-вътрешна и че няма някакви такива пришелци дошли случайно и че някакси, в смисъл няма случайни хора тук при нас. И малко или много всеки е познат на всеки и сме наистина някаква общност. Мисля, че е много добра общност. Не знам въобще другите общности как са, но според мен нашата е много добра, много близка, много приятелска. Мисля, нашата общност е много готино. Мисля, много е хубаво, като виждаш хора, които правят и изживяват същите неща, които преживяваш ти и го правите заедно и е много забавно. Аз това казах, че кросфита не е толкова, поне за мен да е. Може би е окей, ако 50% са тренировките, 50% дори повече може би са приятелите, с които го правиш. Може би ако ги нямаше хората, с които тренираме, кросфита нямаше да е толкова интересен, даже въобще. Има всякакви хора да тренират. Забавно е. Имам пред това е хубавото, че не е някаква голяма група, някаква по-малка, такова сплотена и е забавно да си на тренировки. Особено има някой човек, където ви като дойдете по-ще говорят, просто е забавно. В тежките аз, понеже ходих на бокс преди това, не очаквах да са толкова близки тук. Всички са приятели, познават си, говорят си. И яко е, да, много хубаво. Всъщност хората са това, което допринасят да харесвам толкова кросфита. Хората в залата. Аз първоначално дойдох с много различни очаквания. Мислех, че тук ще видя само едни нацепени батки в тази зала. Но всъщност видях едни страхотни хора. Благодаря ви, че го има. По-скоро по някакъв приятелски кръг. Аз поне така го виждам. Това, което сме ние, хората, които идват в залата, сме, мисля, приятелски кръг. Какво да мисля?
много приятни, крайно безполезни хора. Мислят само за щанги. И така, ама са много симпатични. Харесвам ги всички. Затова идвам толкова често. Просто като хептен няма какво да правя. Тогава отивам. Не, честно, всички са супер готини. Приятни. Все по-малко можеш да срещнеш така, да кажем, ниско образовани, но в същото време доста глупави. И така да споделиш общи мисли, да си на един акъл с всички. Много приятно, хубави хора. Така, добри впечатления. Винаги като хода, аз не знам защо, се пълни се с жени. Не знам защо така се получава. Сигурно от парфюма. Сигурно от парфюма. И така, надушват. Забавно е много. Майя. Стела. Меги. Ванита. Аз съм Кристиян, известен още като Лазар. Аз съм Венчислав. Проската име Стефан. Чефи, Пашин. Има много имена. Аз съм Кромпов. От Самоков. Димитър Митев. Александър Йорданов. Аз съм Гено. Тодор. Владислав. Виктор. Аз съм Колко. Роман. Да те погали лукса, това е много важно. Бързайте! Първото това е много бавно за теги. Ленци! Колко прави? Да, катеричка. Ще ми споделиш ли как стигна първата тренировка, каква беше? В смисъл, краткия вариант или искате да ви кажа обширния? Точно какво усещах, как беше? Да, точно да. Значи не преди дълго ми задаваха този въпрос от една друга така небезизвестна телевизия, няма да й казвам името, не е като вашата, все пак доста така. Един приятел ми сподели, че нещо такова интересно се случило в едно тайно училище и едно тайно общество. Нещо, някакъв спорт, кросфит се казва. Викам, добре, дай да пробвам, защото интересно ми е, обичам подобни такива предизвикателства. И той ми казва, отиваш в това училище, оттам викаш, ще се обадиш, ще ти обясним, защото то не се стига много лесно. Не можеш да го намериш така добре. И окей, само че бързам, задръствания имаше, викам, няма стигна, оттам се прескачам, метрото сменявам, рейс, оттам не става, връщам се, взимам пак колата от центъра, обикалям и както и да е, стигам до Мадос. И вече сега накъде, насам натам, къде отиваме. Казвам ми там на училище, отивам до него, пред училището си казва, да. Не там, вика. Отивам на едно друго, отивам там, пред входа минаваш отляво, оттам има едни храсти, минаваш през тях, след това има тайна врата, 3 пъти трябва да почукаш на нея. И оттам се отваря задният двор на училището, от него влизаш, звъниш на един телефон, 3 пъти и затваряш, вържат ти обратно, обажда и те напъстват точно къде да отидеш, така и стана. Отивам и вече може би, защото бях доста закъснял, наблюдавам така хора, видимо не на себе си, движейки си главата много странно, по този начин. Осъзнавам, че ще ми се случи нещо интересно. Не знаех какво. И така и почна. Първата тренировка запознах с Коко, както споделих, русо, приятно момче, така с сини очи. Впоследствие и брат му не го познаваш и той не е лош. И така, първата тренировка беше интересна. 5 км свински търс. Минахме така доста бързо и с това приключихме. Казвам, да, много разнообразно беше, много интересно, ще дойда пак. Но ако трябва да съм честен, същата тренировка ми се повтори още веднъж през далечната 2014, началото на годината. Тоест, чак след 2 години. Така че, честно, супер яко е. Една тренировка за 2 години, повторение, мисля, че е окей. Да, доста често идвам, един път на 2 месеца, но не се повтарят тренировките. Това беше яко. Да.